Приятели, намирам се в Стара Загора, мол галерия и днес ще попитам някой случайен минувач какво разбира от климатици и дали е чувал за нашия продукт. Ела се с мен. Ето тук има една прекрасна дама. Добър ден, здравейте! Добър ден! Ползвате ли климатик в къщи? Да. Колко климатика имате, примерно? 2. А знаете ли, че климатика съдържа най-много микроби в себе си, дори повече от вашия телефон? Не, от вас го чувам. Това е реално и трябва да се грижим за климатиците си. А чували сте за първия и единствен в света парфюм за климатик, Не. който съдържа сребърни иони в себе си? О, страхотно. Неутрализатор на лоши миризми, а за аромата просто... Искате ли да ви покажа? Да. Добре. Това нещо убива всякакъв тип микроби и вашия климатик ще хареса ви, нали? Страхотно е. Аз съм сигурен, че ще ви хареса. Страхотно. Много се радвам, между другото много добре изглеждате. Благодаря Вие ви. подарявате подарък от Сиги Про. Това е първия парфюм в света за климатик. Хареса ви, нали? Да. Радвам се. Ползвайте го със здраве. Благодаря ви много, живи Всичко здраве добро. бъдете. Една страхотна дама от Стара Загора току-що спечели първия в света парфюм. Ако и вие искате да го пробвате или да закупите sigipro.eu, някой от вас ще спечели дори и климатик.